В Казанлък, който се слави като град на културата, културата наистина би трябвало да е на почет и има много културни работници. В момента над 100 човека подкрепят този протест, защото те са на същото положение, както техните колеги в държавните културни институти. Вярно, тук по-голямата част са общински културни институти, финансирани от общината, но те също имат подобни искания и вече от няколко години чакаме. За нас е важно да се обърне по-голямо внимание на културата, защото духовното сме дошли до такова положение, че трябва да се подпомага, за да се избегне чалгата не само в културните ни предпочитания, в отношенията помежду ни и тази агресия, която е поради липса на ценности. Всички са с лентички, че подкрепят синдикалния протест и се солидаризират с него на работните си места. Добре, добре. Да. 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 Да.